Ще кажете, няма вече такива хора. Има. Ирина Еневска е избродирала на ръка знамето на ВМРО. В Търново я знаят като местната райна княгиня. Тя вярва, че един политик трябва да е горд с историята и културата на страната си. За да се борим за националните интереси и да се чува гласът ни в Европа, първо трябва да укрепим образът на България. Млада и амбициозна. Тя преподава английски език и мечтае да възпитава нашите деца като достойни европейци. Още от възраждането образованието е традиционна ценност за българина. Трябва да се въведат европейски стандарти и да се насочат повече пари от националния бюджет. Ирина Еневска иска България да се движи напред от младите, идейните, достойните, компетентните. Тя е един от тях. Дадохме на Европейския съюз нещо уникално – кирилицата. Имаме отговорността да представим една цяла култура като част от европейския живот.